Часа колко е? 5 минутки закъснях. 5 минути. А кой беше оня с черния Мерцедес? Киро, по-тихо ще се будиш малкия. Бегал, тук ти казах на тебе, па. Никой? Я ме виж сега пак хубаво в очите и ми кажи кой беше оня наркоман с Мерцедеса. Никой? Ръцете да ти сахнат, Киро! Ръцете! Говори ми ти казахме, ще ти оставям да си сереш червата. Стига, Годишна Киро! пикла, ще ти ступа Стига! капачките. Леле, Киро, стига, бе! Всички съседи чуха за срам, станахме, стига! Ще му уморите вие. На работа Добре, вкъщи, тук на се работа нервираш, вкъщи, ще на вдигнеш работа вкъщи, кръвно. на работа вкъщи. Леле, за какво? Киро, кръвно Накрая ще влезе вдигнеш. в гроба, ти ще си намериш друг мъж, тая ще стане курва